Споменахте, че е добре да посетим зъболекар още в много ранна възраст на детето. Може ли да ни кажете още веднъж кога, в каква възраст на детето и при какъв зъболекар да отидем? Детски или общо практикуващ? Да, това е основният проблем. Защото много пъти, идвайки при мен вече с проблеми, деца с проблемни зъбки, с заболявания по зъбките, казват ми, ние ходихме много пъти, ходихме 3, 4, 5 пъти при нашия си зъболекар. Или при зъболекар, който работи с възрастни, но работи и с деца. Най-правилното нещо е както детето се води при педиатър, когато е болно или когато излеземе от болницата и си намираме личен лекар, по същия начин детето трябва да се води при детски зъболекар. Да, зъбите са зъби и временните, и постоянните, но работата на детския зъболекар е коренно различна, дори и методите на лечение са различни. Затова първото посещение на детето при зъболекар трябва да бъде, когато пробие първото зъбче и задължително при детски зъболекар. Човек, който се занимава изключително и само с деца. А през колко време да ходим на профилактични прегледи с детето? На 4 месеца е оптималният вариант, който е добре, през който е добре да се посещава детски зъболекар. При възрастните това е 6 месеца, при децата 6 месеца е страшно дълъг период. Защото при тях процесите се развиват изключително бързо и 3 пъти в годината, или т.е. през 4 месеца е най-добрият, най-оптималният вариант за посещение. След като започнем на най-малките бебчета да почистваме зъбите с марличка с преварена вода, кога преминаваме към, да речем, някакъв вид четка? Когато вече зъбчето е пробило и се е показало изцяло в устната кухина, дори да има едно зъбче, има напръстници, които са четки, които се поставят на пръста на майката, защото все още другата четка е трудно да се използва с едно, две или три зъбчета. Тези напръстници се слагат на пръста на майката и тя усеща къде мие. И лека по лека, вече с нарастването броя на зъбките, се минава и на детска четка за зъби, когато майката е сигурна, че може да се справя добре с нея. А използваме ли паста за зъби? Паста за зъби се използва, да. Добре е от ден първи да се използва пастата за зъби. Естествено в началото без флуор, тъй като детето не може да плюе, не може да изплюе пастата, която попада в устната кухина и вече в последствие, когато се научи да изжабурва, да плюе, вече се включва паста за зъби с флуор. А какво е мнението ви за вземането на стволови клетки от млечно зъбче? Изключително полезно нещо. Аз лично работя с биорегенерация изключително добре. Защото когато родителите по една или друга причина не са успели да вземат стволови клетки от пъпната връв или когато не се е получило, разбира се, от млечното зъбче, доста успешно успяваме да съвместно с биорегенерация да вземем стволови клетки от млечното зъбче и да успеем да съхраниме.